наставляване е водещия, по който ние намираме подходящия ментор и дори да имаме, да кажем, група от ментори, които са били доброволни, са искали да участват в процеса, ако няма добро напасване, трябва да се намери нов ментор. Не трябва да има очакване, че разбира се 100%, примерно наставляване може да иска млад мъж, красив, професор по, да кажем, по право, който да се намира в, да кажем, в град Панагюрище. Разбира се, трябва да има реалистични очаквания. Водим се от очакванията и исканията на наставляване, но те трябва максимално, значи в самия формуляр, който ние ще ви предоставим такъв формуляр да имате, ще видите, че след като следят всички очаквания и изисквания към ментора, караме наставлявания да си направи на първо място държа да бъде примерно човек с увреждане, на второ място държа да има такава професионална квалификация, на трето място държа да бъде от град еди кой си. Тоест самите те и започваме да се напасваме на базата на тяхните характеристики, изисквания на първо място. Труден е процес на напасване, но той е много важен. Друга тактика също, която се използва в процес на напасване е психологически профили. Тук играе, освен координатора, се намесва съвсем кратко и ролята на психолог, който провежда срещи най-вече с наставляванията и прави психологически профили, които също помагат много при напасването на наставлявания с ментори и съответно пък ни дават информация като координатори на този процес, малко или много какво можем да очакваме да се случи в една такава двойка. Тук е също място да ви кажа, че